В материята и науката спорт духът играе изключително важна роля. Да не кажа най-важната роля. Всеки има нужда да вярва в нещо, защото като дойдат трудните времена, искаш да има нещо, за което да се хванеш. Характера е най-важното качество, за да успее един шампион. На първо място, нашата треньорка е доста хард. По време на тренировка много често съм забелязала, че тя ни прави психоатаки. Тя сама си го е казвала, че ни провокира и вижда реакцията на всяка една. Начина, по който ги провокирах всички, ги сплоти адски много, защото те виждаха в мое лице човека, който винаги е недоволен, винаги иска всичко, те са задружни, те точно така срещу мене трябва да застанат и трябва да ми кажат как не могат да изиграят тези съчетания. И това може би е едно от нещата, които ги направи отбор. В Токио аз си спомням как, когато започнахме да се загряваме на финалите, когато трябваше да е най-напрегнато, аз стоях, гледах тези момичета и си мислих колко много ги обичам. Много тежко. Беше ми даже по-тежко, отколкото преди Олимпиадата. Тъй като знаех, че всичко е приключило и аз съм пета. Наистина чувствах се като човек, който си е провалил най-важното нещо в живота. Пето място никак не е лошо. Но във всички нас остана едно усещане, че тя можеше повече. Провалите са според мен толкова важни, колкото и победите, тъй като те учат на много неща и си подготвен за това, което те чака за напред. И ако си готов да платиш тази цена, съответно получаваш това, за което си се борил толкова време. Това е част от пътя на всеки един спортист и ти избираш или да продължиш, или да се откажеш. Аз винаги съм избирала това да продължа. След тази тежка лична драма, която преживях, гимнастиката беше нещото, което успя да ме спаси. Мечтите се сбъдват, защото трябва просто да си супер отдаден, да не се отказваш пред абсолютно нито една трудност или пред абсолютно никой, който говори нещо срещу твоята мечта. Абсолютна отдаденост, тотална отдаденост, граничеща с аскетизъм. Само по този начин можеш да стигнеш до златния олимпийски медал.